Здравейте! Аз се казвам Илиян Петров и съм основателят на Marketing Expert BG. В това кратко видео бих искал да ви запозная с нашата платформа за дистанционно обучение и да ви покажа как чрез нея бихме могли да превърнем вас или ваш служител в експерт по интернет маркетинг. Ето как става. Записвайки се платформата, всеки курсист има пълен достъп до всички обучителни видеа, покриващи цялата ни учебна програма по интернет маркетинг. Всеки курсист ще научи как да увеличи трафика през даден сайт чрез оптимизация за търсещи машини, как да създава лоялни клиенти чрез имейл маркетинг, по какъв начин да увеличи продажбите и конверсиите чрез маркетинг в социалните мрежи, как ефективно да инвестира рекламния бюджет на компанията чрез интернет реклама и много други. Обученията са създадени за начинаещи и средно напреднали. Всеки модул завършва с тест, който се проверява от наш експерт по утвърдена методология. След като курсистът положи успешно тест по определен модул, платформата на Marketing Expert BG започва да подава задачи за изпълнение, свързани с него. По този начин курсистът започва да работи по предварително дефинирана стратегия и маркетинг календар, съгласно които ще подобри значително цялата маркетинг стратегия на компанията. Курсистът може да настрои колко време иска да отделя всеки ден за изпълнение на маркетинг задачи, така че да може да съчетае тази дейност с останалите си задължения. Освен обучението и готовата стратегия, чрез платформата на Marketing Expert BG, всеки курсист получава възможност да се консултира с нашите експерти както по време на обучението си, така и по време на изпълнение на маркетинг задачите в платформата. Така искаме да гарантираме спокойствие на курсиста, че няма да направи грешни стъпки. Бихте могли да ни питате за всичко свързано с вашия бизнес. Например, дали правилно сте избрали домен за сайта на компанията си, дали кода на вашия сайт отговаря на SEO стандартите, дали посланията в сайта ви ще доведат до конверсии, кои ключови думи да включите в рекламната си кампания в Google и така нататък. Чрез нашата платформа целим да ви дадем достъп до обучение, готова стратегия и възможност за консултации с специалист. Така ще превърнем всеки ваш служител или самия вас в интернет маркетинг специалист, работещ в екип с нашите експерти. Клиентите за всеки един бизнес са в интернет. Едва ли някой може да отрече това. Достигнете до тях и ги задръжте за бъдеще с правилния подход. Ще дадем всичко от себе си да ви помогнем да постигнете това. Запишете се за нашето обучение. Очакваме ви!